Все още ли ви притеснява напрежението в очите от малките екрани на телефони, когато гледате предавания или учите? Тази разтегателна HD лупа за екран е вашето спасение. Преди трябваше да държите телефона си близо до очите си, за да виждате ясно, което лесно причиняваше умора на очите. С тази лупа можете просто да издърпате, за да увеличите мигновено малкия екран 5 пъти, осигурявайки ясна, остра и зашеметяваща картина. Тя не само има защита от синя светлина, за да предпази очите ви, но и блокира радиацията на телефона. Можете да я използвате за продължителни периоди, без да се притеснявате за напрежението в очите. Независимо дали гледате предавания, учите онлайн или разглеждате документи, тя осигурява невероятно комфортно изживяване. Всичките ми приятели ме питат откъде съм я купил. С нея телефонът ви може да се използва като таблет или компютър. Вече не е нужно да се притеснявате, че трябва да се взирате в малък екран за дълги периоди. Не се колебайте, вземете си една сега и се насладете на по-добро мобилно изживяване.